господа! За мен е чест и удоволствие да ви представя човекът с най-тежките обороти. Човекът, който навлиза в онлайн пространството като буря и фурия. Човекът с най-тежките обороти. Именно DJ Алишан. DJ Алишан, човекът, който разбира от музика. Човекът, който ще ви накара да настръхне вашата кожа. Започва купона с DJ Алишан. DJ Алишан. Коне. Само най-добрата DJ Алишан. DJ Алишан.